Здравейте, приятели на футбола! Днес, събота, ще ви направя съпричастни с моите прогнози за матчовете, които се играят на Стария континент. Тях можете да ги намерите в сайтовете topprognozi.bg и bulltip.com. И така да започнем от английския шампионат, Премиершип. Първият двубой, който съм си избрал е между тимовете на Фулъм и Манчестър Сити. Знаете, Манчестър Сити е в бясна конкуренция с Ливърпул за битка за шампионската титла на Англия. А отборът на Фулъм е почти сигурен изпадащ. Независимо от този факт, обаче, лондончани така умеят да играят силно с силните отбори. Успяха да отбележат голове и на Челси, и на Ливърпул. Така че смятам, че в този двубой те ще отбележат гол на възпитаниците на Хосеп Гвардиола. И точно в този стил ще бъде и моята прогноза, че в двубоят между Фулъм и Манчестър Сити ще бъдем свидетели на гол-гол. Другият двубой, който съм си подбрал от днешния ден, е между тимовете на Брайтън и Саутхемптън. Това са два тима, които се борят да не изпаднат. Независимо от това, в последните си матчове Саутхемптън в последния кръг дори победи Тотнъм, а Брайтън пък има две поредни победи. Така че тази среща се очертава да бъде доста интересна, да имат доста положение пред двете врати, дори така се очаква и да има и резултатен двубой да се получи. Но моята прогноза в тази среща е, че матчът ще завърши на равно. Така, Брайтън, Саутхемптън, прогнозата ми е Хикс. И още един матч така съм си избрал от Англия. Това е между съставите на Уест Хем и Евертън. Уест Хем, които за мен са една приятната изненада в английския елит. Възпитаниците на Мануел Пелигрини играят много грамотен стил, личи почерка на големия специалист. Уест Хем победиха доста от най-силните отбори на острова. Евертън не е някакъв голям барометър за силата на Уест Хем, но Евертън на последния кръг победи Челси с 2-0, така че карамерите са един отбор, който умее да изненада своите съперници, играе много добре, особено при гостуването си, има така добри изпълнители на контратаки. Прогнозата ми в този матч обаче ще бъде, че двата отбора ще завършат наравно през първото полувреме. Имам и още така две прогнози за матча Уест Хем Евертън. Една от тях е, че най-вероятно първото полувреме ще бъде 1-1. Другата прогноза, че е над 1,5 гола през първата част на двубоя между Уест Хем и Евертън. За още една прогноза бих дал още за Англия, между тимовете на Манчестър Юнайтед и Уотфорд. Манчестър Юнайтед, който играе след 10 дена двубой с Барселона в Шампионската лига, сега ще трябва да вземе матча с Уотфорд. Те ще го направят, но смятам, че Уотфорд ще отбележи и гол. Това е и прогнозата ми за матча на Олд Трафорд между Манчестър Юнайтед и Уотфорд. Манчестър да победи, но Уотфорд да отбележи гол. И един двубой от Чемпионшип между тимовете на Лийдс и Мило. Прогнозата ми в този матч е, че Лийдс ще победи с по-голяма разлика. Възпитаниците на Марсел Биелса ще успеят да постигнат успех, като можете да пробвате на хендикап -1 победа за Лийдс. И да се прехвърлим веднага в Италия. Един двубой от италианското първенство, който ми направи впечатление между отборите на Самдория и Милан. Милан, които загубиха последния кръг от Интер в голямото дерби на Милано. Сега възпитаниците на Гатузо ще търсят реванш. Дали ще успеят да вземат мача в Генуа? Според мен да, ще успеят. Но прогнозата ми за този матч ще бъде, че под 2,5 гола в матча, т.е. очаквам минимална победа на възпитаниците на Гатузо. И отиваме веднага в Испания, Испанската Ла Лига. Там има доста интересни матчове в днешния ден. Един от тях е между тимовете на Селта и Вилареал. Селта, които се борят да не изпаднат. Вилареал също се борят, въпреки че Вилареал играе дори в Лига Европа, на четвъртфинал са се класирали. И в този случай може да кажем, че Вилареал, участието му в Лига Европа се отрази доста негативно,
защото загубиха доста точки в испанския шампионат. А пък Селта, така ми се струва, че няма да изпаднат от елита. Този добой може и трите знака варират, нали? Но прогнозата ми ще бъде, че добоят между Селта и Виларреал ще завърши наравно. Хикс. И още един матч от Испания между отборите на Алавес и Атлетико Мадрид. Алавес, който има амбиции за Лига Европа, играе сполучливо. Последните му матчи обаче са на приливи и отливи, но независимо от това, така се опъват, но играят силно предимно Алавес срещу по-слабите отбори. Атлетико Мадрид е един много солиден отбор, който обаче за тяхна жалост последните два мача са загуби. Претърпяха изключително корабокрушение в Шампионската лига от Ювентус и бяха отстранени. И това се така отрази доста негативен план на отбора и те веднага след това загубиха срещу Атлетик Билбао с 2-0. Баскети ги порязаха. Сега така няма как според мен да стане, че Атлетико Мадрид да загуби трети пореден матч. Очаквам Чоло Симеоне да си е взел бележки от загубата в Билбао. Освен това, така може би в негативен план може да се отрази и факта, че обаче за Атлетико, че голяма част от техните играчи са национали, които изиграха по 2 мача в продължение на 10 дена от евроквалификации, от контроли. Но смятам, че все пак, че Атлетико, независимо и от този факт, че техните футболисти са изморени, че все пак ще успеят да победят Алавес. И било е то минимално. Там традиционната прогноза, когато играе Атлетико Мадрид, е под 2,5 гола в матча. И сега отиваме в Бундеслигата, шампионата, в който винаги падат много голове. И с нощи се уверихме на този факт с двобоят между Хофенхайм, който победиха така доста голям резултат вчера. Днеска обаче така съм си избрал едни матчове, които също са белязани с голяма резултатност. Първият двубой е между отборите на Борусия Дортмунд и Волфсбург. Борусия Дортмунд са заедно с Байерн с еднакъв актив от точки и се опитва, там борбата е кой ще стане шампион на Германия. Борусия Дортмунд водеха с голяма преднина преди Нова година, но само за 2-3 месеца тя беше намалена до изравняване. Двата от Тима и Байерн и Борусия Дортмунд са с по 60 точки. Сега Борусия трябва да гоне дивото и да побеждава всеки един матч до края на шампионата, а Волфсбург пък техният съперник е тим, който има амбиции за евротурнирите. Волфсбург така побеждава своите съперници с големи резултати, играе добре и на чужд терен. Дали Борусия Дортмунд обаче ще победи? Според мен да. Ако иска да е в борбата за титлата, трябва да победи. И те, между другото, последните два матча постигнаха победи, така че очаквам Борусия да постигне и трети пореден успех. Но независимо от това, моята прогноза ще бъде в друг конспект, че Борусия Дортмунд ще вкара голови в двете полувремена. И това е всъщност моята прогноза. А пък другите добои от германското първенство, на които съм се спрял, са белязани с точно това, което ви казах в началото, с много голове. Първият добой е между тимовете на Вердер и Майнц. Вердер, който има европейски амбиции. Вердер, който победи последния кръг, Байер Леркузен с 1-3. А Майнц е състав, който играе много прилично и като гост, и като домакин, и освободено, защото те са в средата на таблицата, няма за какво да се борят, но често бележат голове и изненадат своите противници при гостуването си. А пък Вердер, конкретно в този матч, така ще бъдат надъхани след последната си победа, ще търсят успеха. Затова смятам, че в този матч ще има дъжд от голове. Прогнозата ми е над 3,5 гола в матча между отборите на Вердер и Майнц. Другият отбой, който е по-късен, пак се играе тази вечер, между тимовете на Лайпциг и Херта. Лайпциг е дори с амбиции за участие в Шампионската лига. Те са на трето място. Херта пък е отбор, който е в златната среда, на 10-то място. Херта обаче играе също освободено, както и отбора на Майнц, и бележат много голове, дори понякога повеждат с под 0-2 над някои доста по-именити съперници.
И в този матч, така нареченото дерби на бившата източна Германия, също очаквам много голове, доста резултатен добой очаквам. Моята прогноза е над 3,5 гола, но можете да пробвате и друга прогноза. Победа на Лайпциг и гол-гол в матча, което също е удачен вариант за прогнозиране. И от германското шампионат се прехвърляме в шампионата на Франция. Там има един матч тази вечер между тимовете на Олимпик Марсилия и Анже. Този двубой смятам, че Олимпик, който загуби от големия лидер в френската първа лига, от тимът на Пари Сен-Жермен, отбор, който е с милионна, да не кажа почти милиардна селекция, нямаше как Олимпик да се противопостави на Пари Сен-Жермен. Пари Сен-Жермен именно в такива матчи показват своята голяма класа и побеждават така отборите, които се доближават с малка част дори по класа към тях. В този двубой между Олимпик и Анже, моята прогноза е, че Олимпик ще вземат двубоя, като ще победят тази среща, но друга всъщност реалната ми прогноза е, че Олимпик ще вкара голове и в двете полувремена на матча. И от Франция се прехвърляме в българския шампионат, в нашия роден шампионат, където така все пак ни е мило да прогнозираме нашите срещи, които са доста любопитни и интересни. Сега първият двубой, който съм си избрал между тимовете на Лудогорец и Пероя. Съставът на Лудогорец е тим, който вече започна да излиза от кризата след идването на Стойчо Стоев в начало на отбора. Дори последния двубой разгромиха тимът на септември с 6-0. Сега срещу тях имаме съперник като Пероя, доста корав отбор. Тук прогнозата ми е, че независимо, че Лудогорец ще вземе двубоя, Бероя ще отбележи гол и много очаквам това да го направи Мартин Камбуров, който много често е белязал голове на разграчани. Така че Лудогорец Бероя, моята прогноза е гол-гол. Друга среща, която така се наемам да прогнозираме, е между тимовете на ЦСКА и Черно море. В този матч между два много стойностни отбора, прогнозата ми е, че двубоят евентуално ще бъде под 2,5 гола, но имам още две прогнози, които може би да си изберете коя от тях да предпочитате, защото Черно море е тим, който се противопоставя много умело срещу столичните грандове ЦСКА, Левски, особено на своя терен в Тича. В София така по-трудно успява да навлезе в битката, но често губя и то с минимални резултати. Сега така мога да направя една прогноза, че този двубой ще се реши след 80-та минута. И това е, може би, също така доста реален прогноз, така да прогнозирате, да заложите за подобно нещо, че двубоят между ЦСКА и Черно море залог гол да падне след 80-та минута на матч. Последният двубой от българския шампионат, който се наемам да прогнозирам между мои два любими отбора, това са тимовете на Славия и Септември. Двата отбора, освен че редуват победа, загуба помежду си, така редуват и мачове над и под 2,5 гола. Сега за двубоя в Ловчев купил бих прогнозирал, че ще бъде резултатен двубой и да така може, не би казал смело, но може да заложите за прогноза между отборите на Славия и Септември на над 2,5 гола в матч. Благодаря ви за вниманието. От мен Данаил Кисов.